Представяме ви конфигурация касов апарат DP25MHz и платежен терминал Bluecash 05. За конфигуриране е необходимо от главно меню да влезете в режим програмиране, конфигурация, комуникация, периферия, след което настройвате връзката на COM1, тип устройство PIN-PAD, скорост на връзката 115200. Потвърждавате настройката, след което вече можем да се върнем в режим продажби и да осъществим транзакция. За осъществяване на продажба е необходимо да изберете съответният артикул. Избирате плащане с карта, потвърждавате, поставяте картата, и продажбата е завършена.